Здравейте хора, аз съм Евгений, до мен пак е Мариан. За пореден път днес ще снимем Clash Royale това е втори епизод. И пак ще играем. Помните този път, когато ми се падне този слабак. много слабаци. Да. Направо си пускам Baby Dragon. Това аз никога не мога да използвам това. Без едно тия по една стреличка са ги трепали. Да. Мани една стреличка, но няма и половина. Айде, нещо да. Някой път може да покажа... Не, мани. Нищо няма да показвам, ще го вижда милион пъти. Кой? Тебе. Кой? Няма интернет, затова губи се. Чакай да си включа мобилните данни, бе. Заключим. Гледай колко бързо ходи. Беби Dragon. Виж колко бързо се такова това. Това течало ще така да където са такова. Та седи и му не е зържа нищо. Он седи не е спокойно. А не я. Едно гледаме петка, когато ми купа такова. Кога не ми купа тягане. Айде, моля те, разрушя. Май ще го разруша. Браво. О, деве хилиса, Евгений, хилиса. Не, аз обичам да се подигравам. Що после като се подигравам ще ме обърне. Ще ме разруши това и... Не може да ме като се подиграва човек. Колкото. Аз го игнорирам. Това е гадно. Парашюта ли? Защото ти грами направо в помпа, знаеш колко взима. Знаеш колко си ти взима. Да, това ще уби от първия път. Ма гледай. Виж? Това взима сигурно по 400 такова. Да. Чамче. Ти имат палатка, човек. Не са живи и здрави. Добре прави. Тук и при света. С гордост да разправят за малко българи. Оф, май гад, човек! Пуска само нинджи. Сигурно той е нинджа. Това ще трябва да немаш ли... Това го удари с това. Трябваше да удариш палатката с това, където го спази. Удариш вулкана това. Я повикам, не удари, удари палатката на тях. За какво ме преба? Ето. Не се преба. Мини пейк. Той не спална една палатка. Ти спална и парашют. Май! Аре, баби Dragon. Повече не представам, не знаете, Кой-кой? Край. Какво? Ще ме клетира. Не! Не! Yes, бе! И ние победихме за сега. Победихме някакъв вегета, някакъв вегета. Вегета 777. Да. 673 купи, много добре. Още малко сме 700, просто още 100 ни трябва за трета арена. Ето, то се 100 купи. Евгений? Нещо ще така нещо май. Паре казвай. Ти можеш и така си събираш много купите и си стигнеш други арени. Не може. Те виса. И си пак не си на втора. Това ще играем пак. Че интересно. Всички имат клан, човек. Какво имат? Всички имат клан. Значи събрали по 1000 пари. Много така мраз да забива. Не sé колко бързо това. Мини пейкъра. Мини пейката. Директно не само се носи улива. Това силен вече. Не, лъжа. Ти скелетите са много яки. Повече са силни, глеба. Силен си е сам.
Аре. Ребята, това си не дава много зор, като го гледам с този конь. Аре, бихме. Първо, такова ми е, отиде на майната си. Ето ти да ме дава такова? Да, бе, не. Маниан! Идат милиони гени. Или ти такова, крайно култиран. Не катира съм. Няма шанс. Мини пекът тичате за... Кой? Баси, какви са тия? Че в исти коле, бе? Аре, Ма той има такава карта. Айде, дай си зорде. Това са много, така че трябва да си дадат зора, но не така, хапаш. Покажи на тия хора как се мяташ. Как се движиш. Как го разгаряш. О, много добре. Много е време сега да не стане наследен. Къде го турих на майната си, бе? Никъде. Не изгаря, човек. Много кат, човек. Гадното. Да си по една такова кула. Беца, ти къде си на деталя? Дай спадва мини пека такава брадварката спадва. Или беби драгън. Ще го поговорите, да се поговорите. Може би. Ого. Сигурно ще много поговорите. Не, ще ви поговорите. Аре, бе. Аре, скелечетата. Не, мини пеката едва стигна до целта си, вече трепаха. Бърце, ви си от такова, бе. Ви си тия шопчета там. 5, 4, 3, 2, 1. Към хангарата. Това се продължава, нали? Човек, как това ще стане? Ти я показаха ли ти? Да, показаха ми. Ау, what the fuck? Това не е верно. Той си е запазил силите за Ма накрая. не, той си как, знаеш колко бързо му зарежда картите. Аз пуснах над 12 карти пуснах. О, трябва сега да го бия това. Педал. Педобер. Той е педо. Скелетите сега ми не върши никаква работа. Ще виж колко взима. Виж скелетите колко взима на живот. Да, айде едно от първата. Чуват. Виж я ли го той има по 3 скелети, то ние къде ти ги има? Новите. Слабак. Скелетите сега ми не вършите никаква работа. Кина. Ни пека. Ма аз всички имат това, аз съм голем. Няма, че ти са на някакво по-голямо левелче. Не си по-голям, па да са различни карти всеки път. Те вдигат левел. Амайко. Нама гледай колко излезаха, бат. Не му не излизат от тука. Не знам. Ако ще се разруши това. Но и палатки има и... Ще направят на 2 стотинките. Трябваше да унищожиш една палатка. С скелетите. Он паси пусна, гледай. Смей се. Той докъде сегнал ние вече припадат. Това още не е сегнал, човек. Но гледай, бе, човек, от колко излизат. А само това си пуска. Да, ме толкова силно. Давай да те не видя, човек. Не, Рафел. Аре, бе. Мири пеката глед го прави. Бе. Ако беше на повече кръв, сега да ги избива всичките. До един. Морете животни, вие не защитавате живот, бе. Аз съм краля на света, бе. Ти си лъж, ти си зяр, ти си Пабло Ескобар. Първо ги печелиш думи, после ги печелиш чар. С чар. Чар.
Мини пейка в готовност. Батмен пазен гърба. Брат ми пазен гърба си. Хейтера. Йес! Това ще го биям. Откъде знаеш? И ще го биям. Тогава ми се борих двете коли. Това вече му се борих двете. Само едната ми остана. Аз съм лош, аз съм зяр, аз съм бавно Ескопар, първо ги пече, разуми. Пабло Ескобар, гей. Пабло Ескопар, първо ги пече. Ескобар е, човек. Ти си лош, ти си зяр, И печелиме! Ето пак печелиме. Плюс 29 купи, добре, това пак е добре. Добре, екстра. Опен. Ма човек, много слаби карти ми се падат всеки път. Ама мини пеката слаба. И мини пейка, ама... Може да си я подобриш. Аз знам, че мога човек всеки път бал. Много слаби карти ми се падат. Те то трети левел вече. Те... Ама що ми искат само по 150? Тук нямам пари вече. Те, гледай колко слаби карти. Не разбираме видеото. След малко са още... Минали си 11 минути, чек. Мисля това да е за това видео. За това е всичко от този клип. Абонирайте се за моя канал. Пак напишете нещо да играем. Утре ще снимаме зимно приключение, да знаете, това е от 2017. Там ще си изпише. И днес какво сме? 27 ли сме? Днес сме 20... Не сме 28 сме. 29. 28 сме. Добре, не за 28, примерно 29 или 28. Очаквайте ни утре зимно приключение. И Бай-бай. чао. Бай-бай.